Мързиме не ставам, обаче... Добре. Аз в момента съм в хола и чакай малко. И това е на масата. Ето тук. Това отзад е кухнята. Ето това е вкъдето си влиза вратата. И ето тук това е като влезе с някакво такова нещо. После като влезеш, ето тук така телевизор, диван, разни типи неща. Така, ето, това е. Не знам дали се вижда някакви хора. Така, и ето, създалото, но аз си не виждам като и не знам. И така, да, ето е. Не гледам много здраве с много това. Ох, то тъпния бате. Айде, доволен ли си?